Поразходихме се и тръгваме обратно към вкъщи. Все пак днешната идея беше да откраднем каквото можем, а то не беше никак малко. И тръгваме обратно. Гумите са поистинали, съвсем нормално. Но сега ще ги изграем. В студеното време нещото, което изключително много помага, това са тези ветробранни тук. Handguards, които спират много въздушната струя. Много. Аз карам с почти едни и същи ръкавици, тези, които са с перфорация. И съм ги слагал изключително рядко в пътите, когато наистина е било много студено, температури, говоря 2-3 градуса, 0. Излизал съм и под нулата да карам. В много редки случаи, в по-късната част на денонощието, тогава се е наложил да си сложа по-дебелите ръкавици, които са ми отзад в куфара. Така че ветробраните изключително много помагат. Това беше един от аксесуарите, които избрах като част от задължителните. Под Балканската линия в България е един от любимите маршрути за пътуване. Даже тази година смятам да отида до морето с мотора по Балканския път. Като цяло магистралата избягвам, макар че отивайки с семейството на море, разбира се, хващам магистралата. Но под Балканския път е за предпочитане. Лятото е красиво, планина,
зелено навсякъде около вас, свеж въздушен поток, изключително спокойствие и за ума, и за очите. Зимата пак предпочитам този път пред магистралата, защото всички знаете, по магистрала Тракия, особено Тракия, когато пътувайки много пъти зимата и потъпкал съм и първия сняг и така нататък, никога не съм го видял непочистен и опасен за пътуване. Никога. Казах, минавал съм по първия сняг, защото ми се налагало да пътувам много често през нощта, когато още почистващата техника не е излезнала. Но никога този път не съм го виждал непочистен. Винаги е добре почистен, описачен и безопасен за пътуване зимата. Ето за тези отблясъци много внимавам и сенчестите места, защото все пак предпочитам и аз и мотора да се прибереме здрави в къщи. Когато се прибера, ще му направим една баня. Не съм го мил последните няколко карания, а и беше доста мокро. Обичам мотора да е чист. Веригата я смазвам между 300 и 500 км според самия маршрут за деня, но се опитвам да я смазвам в този интервал. И разбира се, почистването на веригата винаги е придружено с една хубава баня за мотора. Как се мие мотора? Сега, знам, че много хора са против миенето на мотори, не обичат да мият моторите си и така нататък. Аз ще ви кажа аз как мия моя мотор. Мия го с една пръскачка, буквално си представете градинска пръскачка за пръскане на цветя, с много ниско налягане, буквално църкаща струя. Поливам внимателно мотора от всякъде, след който използвам на един препарат, от който съм изключително много доволен, една фирма, която сега ще се изписте името, за да не излезе като реклама. Напръскам с препарата, изчаквам около 15 минутки, забърсвам с микрофиберна гъба там, където е необходимо, ако е необходимо, според състоянието на мотора, след който изпаквам отново с същата пръскачка. Мотора не го суша с кърпи, не го оставям на слънце. А използвам една бухалка за листа. Представете си от тези машини, с които се издухват листата. Изсушавам добре внимателно мотора, след което с един предпазен препарат го напръсквам в различните участъци, като разбира се избягвам местата с лаково покритие. Веригата преди това е почистена, измита също. Прибирам мотора обратно в гаража и му смазвам веригата. Това е задължителната процедура. Преди аз самия да си взема душ, първият душ и по-важният е душа за мотора. Обичам да се грижа за машините си. Обичам да се грижа и за колите си, не само за мотора. Макар че, честно да си призная, измих
колата преди няколко седмици, а не беше мита от 6 месеца. От 6 месеца. Докато мотора се измива почти след всяко каране. Въпрос на приоритети. Преди когато нямах мотор, пък мие колата доста често. Но някак тя не ми е толкова важна. Тя не ми е толкова важна. Колата е средство, за да се придвижа и аз и семейството ми от точка А до точка Б с минималния комфорт, който автомобила предлага, и до там. И до там. Отдавна не получавам това удоволствие от карането на кола. Освен това, както споменах, и не обичам да карам бързо. Толкова за приоритетите. Интересно, от години не съм получавал No Caller ID обаждане. Много любопитно, но не чак толкова любопитно, че да приема обаждането. Дори в момента съм се изключил комуникацията, именно за да не ми влизат обаждания, които не са планирани, а тези, които евентуално бих очаквал, аз съм ги координирал предварително преди да изляза да карам. Когато излезна да карам мотор, това е времето за мен, само за мен. И за никой друг. Това е целта. Тук в това заведение много често спирам да обядвам понякога просто за да пия кафе. Собственик е едно момче, който също е моторист. Дори е сложил табела на пътя, обозначаваща паркинг за мотоциклети. Готвят много вкусно, а ми е приятно да... И когато той е тук, да обменим по някоя приказка. Приятно местенце, съветвам ви да го посетите, ако минавате от тук. Гладни сте или просто искате да пиете по нещо. Внимаваме, още не се бутаме да изпреварваме, докато не се убедим, че отляво е чисто и няма автомобил, който се приготвя да се включи в движение.
Има и такива пресичащи. Птичка, не видях каква е. Добре.
някой ден.